Реплики на картини, изложени в известни европейски галерии, оживяват върху тениски. Оригиналите на творбите са дело на световно известната българска художничка Цветелина Русалиева. Тя е решила да пренесе изкуството си от срещите с ценители в галериите в творчески работилници. Често хората ни питат защо точно тениски и ние обясняваме, че това е дизайн, който сами те си правят и го носят върху себе си, своите собствени произведения, нещо по-различно, нещо по-интересно от всичко до този момент. Идея за това и дала първородната й дъщеря Християна Димитрова, която е специализирала дизайн. Исках да направим нещо съвместно и да съчетаем нашите две поприща. Един ден мислих и ми дойде идеята да направим едно рисуване с вино, но малко по-различно. Не върху платна, както го правят масово, а върху тениски или други дрехи, аксесуари, за да може да съчетаем хем рисуването и нашия опит като художници и модата. С течение на времето двете дами изградили творчески тандем. Да работиш с мама е много приятно и вълнуващо. Така сме си подредили нещата, че всяка си знае работата. Тя започва да прави едно нещо, аз слагам боите, тя обяснява как се правят нещата, а пък накрая аз слагам камъчетата Сваровски, което са ни черешката на тортата. Ние сме равни в това, което правим и има синхрон. Страхотно е да работиш с дъщеря си. Първоначално в творческите работилници участвали случайно провокирани хора, но постепенно те самите запалили към рисуването върху тениски и други последователи. Имаме практика да събираме двойки, мъже и жени, примерно за Свети Валентин, както и организираме събития с дечица и майки, които искат да се забавляват. Въобще това е една прекрасна арт-терапия, която действа добре на цялото семейство. Наскоро Цветелина и Християна предизвикаха истински фурор сред артистичните среди в Република Северна Македония. Повод стана изложбата «Бъдеще». Тя е третата от поредицата авторски изложби на Цветелина Русалиева, включени в общия художествен проект «Пътуване във времето». Съм страшно очарована от македонците и от работата в екип, на която бяхме свидетели между македонци и българи. В информационно-културния център работят повече македонки и по-малко българи, но между тях имаше някакъв невероятен синхрон, нещо, което въобще не съм го очаквала. Първо, че ни посрещнаха много топло, много приветливо и второ, че работиха заедно с нас по време на ателиетата, организираха ми страхотно хубава изложба, невероятно добра, професионална, на високо ниво. Изложбата се организира със съдействието на Българския културно-информационен център в Скопие. В две от творческите работилници участваха представители на дипломатическия корпус и делегацията на Европейския съюз в Република Северна Македония. Доказахме си, че има любов между нас и разбирателство. Нещо, което наистина е така, но вероятно не се изтъква. Амбицията на двете дами е да превръщат публиката в съавтор на произведенията си по време на творческите работилници. От какво се вдъхновяват? Обичам да изследвам хората, личностите. Може би след морето и след природата най-много се вдъхновявам от хората. Цветелина и Християна имат намерение да организират подобни творчески работилници и в други европейски държави, където има големи български общности.